Мислиш ли, че нашите м, фокусирания в последно време като общност и общество са много далеч от реалните проблеми и изпитания пред нас? Ами виж аз значи тук пак има няколко, а, няколко тези по отношение на това. Едното е, че ние в момента имаме а, две реалности, в които живеем. Едната е не, Дигиталната реалност, за която всъщност, която за голяма част от хората е едва ли не единствената реалност, в която те живеят и тя определя и другата им реалност. Естествено, реалността, в която живота не се случва, също има пък влияние върху дигиталната реалност. Въпросът е кое кое контролира. И то е баланс за това коя реалност, коя контролира, всъщност в един момент може да се окаже, че това какво се случва в дигиталния свят и това, което е... Виждаме го всеки ден нали? и от едно скорочно събитие също го видяхме. А, дигиталната реалност а, до голяма степен определя реалността, в която хората си мислят, че живеят. Те прекарат повече време в, в тази дигитална реалност, особено по-младите хора. Но и не само. Но ти ако прекарваш 7-8 часа в социални медии, онлайн и така нататък, кое е определен начинът, по който мислиш и начина по който действаш. Ам... И това е много опасно. Защото тогава, ако не си подготвен всъщност, да правиш разлика между добро и лошо, между правилно и грешно, в тази реалност, а никой не те подготвя. А, защото в образователната система никой не се занимава с дигиталната реалност. Или много малко а, се занимаваме с дигиталната реалност, а всъщност тя определя живота и бъдещето ни. И ти сега си представи, ако, ако си млад човек, който не е подготвен под никаква форма, а, влизаш в тази реалност и тя определя начина по който мислиш това ми се струва доста опасно и според мен е една от най-големите драми на сегашното общество. Че сме оставили тази реалност да определя истинската ни реалност, без да се опитваме всъщност да подготвим нито младото поколение, нито обществото като цяло за това как тя функционира и как можем да я направим смислена. Добро обобщение направи. Аз бих добавил факта, че всяко поколение си избира своята отрова и ако за малко по-възрастните те избират техния живот да представлява комуникация през фейсбук коментари, то за малките пък това се отнася по абсолютно същия начин, с абсолютно същата тежест. Просто не е фейсбук, а трец. Или в най-добрия уж случай инстаграм. Добре. Тикток, И тикток. Да. Къде остава тогава лидерството? Как може то като качество на успешните хора у нас да се прояви както в реалния живот, така и в дигиталния. В толкова много е, изпитателна така среда, в която живеем? Ами, виж, лидерството. лидерството... За мен проблемът с лидерството, общественото лидерство, пък и бизнес лидерството в, в тая среда е следния. Първо, ние сме загубили до голяма степен желанието и способностите да комуникираме и да се убеждаваме един друг с аргументи. Защото това в реалния свят е почти вече невъзможно да се случи. И то е невъзможно да се случи, защото. В дигиталния свят няма нужда да се случва. Ти там изцяло имаш контрол върху с кой говориш, нали, кой харесваш, кой не харесваш. Може да изолираш хора от мрежата в която си, от листата си с приятели и така нататък, което води общо взето до, до две неща. Едното е, че Брати и сестри, разговорът ми с Илия Кръстев достига до вас благодарение на все по-растящата ми аудитория и все по-големия мой стимул да продължавам в същия дух. Ако все още не сте се абонирали за канала и то с камбанка, направете го. Това ще гарантира покачването на качеството и покачването на количеството на епизодите. Благодаря, приятно гледане или може би приятно слушане. Или и двете. А, за хората това все по-важно да бъдат харесвани. И ако някой не те харесва, той бива изолиран. А, и две а, хората се заобграждат с други хора, които мислят най-близко до това, което те самите мислят. Тоест, влизаме в едни балони, които стават все по-малки. Страха отдалечени. По да... Точно така. е да излизаме от тези балони, или просто вече сме свикнали а, и не искаме да имаме. Да инвестираме усилия в това, да излезем от тези балони и да водим разговор с други хора, с аргументи, пак казвам. И крайният резултат на това е това, което се говорихме и преди малко. Ако тези хора живеят в по-голяма степен в дигиталния свят, на практика това им поведение изцяло се репликира в, в истинския. И в истинския, тези хора в някои от случаите въобще не, не са наясно какво се случва в обществото, в което живеят. Те завиждат с 5-10 души, които мислят като тях, смятат, че всички други са не, на някаква друга планета, че могат да са зад някакъв балон, в който изцяло имат контрол и така нататък, така нататък. до момента, в който се окаже, че нямат. Когато обаче се окаже, че нямат, това место да ги събуди да, да са по-активни по отношение на пак как всъщност разбираме каква е реалността, в която живеем и по какъв начин се опитваме да я променим. Вместо това, в общия случай, те хора се затварят още повече. И още повече се консулират. И това, за мен, е свързано с някакси това, което ти казвам страха от, страха от неприемане. Страха от неприемане, който страх от неприемане. В дигиталния свят може да бъде изцяло избегнат. А, и това, когато става въпрос за лидерството, води до това, че лидерите вместо и те да участват в процеси, които са свързани с убеждаване, стават все по-авторитарни от една страна или. А, също бягат по всякаква форма от, конф, а, от конфронтация, която пак не е свързана с това как ние с тебе прино да се сбием на някаква тема, а е свързана с това как можем да седнем и да говорим по някаква тема по спокоен начин, с аргументи и да сме готови, ако един я убеди другия, че мнението ни или начина по който мислим по някаква тема може да се смени. Защото, виж тук, е, това е също много важно според мен. В дигиталния свят за всичко има следа. В истинския свят един разговор, нали? Няма да дойдеш след 3 месеца, да ми кажеш, или можеш да дойдеш, но след две години няма да можеш. Или ще забравиш, или нещо ще се случи. И да ми кажеш: Ма ти мислеше така. Как така сега мислиш иначе? Не? Докато в дигиталния свят знаеш статуси, коментари и така нататък. И това го виждаме и в момента. Но ти написа преди три години, че мислиш това за този човек. Не е възможно ти да си промениш мнението. Тоест, .е. очакването е, че... Всичко, ти винаги ще си този човек. Ти... Така, всичко което, ти... всичко, което ти мислиш и дигиталната следа на това, което мислиш, е нещо, което те определя. И ти веднъж, бидейки се определил, е много трудно да, да, да се променяш, да се развиваш и да имаш някакво друго мнение по теми и така нататък. И съответно това също според мен е някакъв аспект на проблемите, които имаме като общество. Ние влизаме във всички спорове или във, всички, във всяка една комуникация, която е свързана с убеждаване, с презумпцията, че ние ще убедим другия, не той нас. Нали? Това е нормално, обаче ние нямаме въобще нагласа, че може да се стигне до някакъв развой различен от това, за да се запазя моето мнение, а ти да се запазиш твоето. И всъщност ние да иллюстрираме кой е по някакси по по-способен в това да убеждава, да говори и така нататък. Но това е, нали? И генерално просто ние аргументите сме ги заменили с обиди. А, а дали е с обиди или е с... А, или прави това, или нали прави нещо друго, или прави това, което аз ти казвам, или прави нещо друго, кога става въпрос за лидерство. Затова казвам, че нали, някакси това е а, за мен глобален феномен. Нали. Хората, лидерите стават все по-авторитарни заради всички тези неща, които говорихме естествено заради много други. А, стават все по-авторитарни, защото това е поведението, което а, се приема най-лесно. Нали? Да. Това е моето мнение It is what it is, нали? Take it or leave it, обсузето.